И здравейте, пичове, аз съм Трибега и днес ще направим giveaway за една игра. Сега ще я покажа. Опа, къде отиде? Секунда. Само да видя как се казваше. Ето я. Ще направим giveaway на един ключ за ето тази игра. Ето тази. Да. И 10 колко там. Ето я. И за да се запишете, трябва да харесате видеото, да се абонирате за мене и да напишете така. Запис вашия скайп. Да, и това ще бъде за giveaway-чето. Ще изтегля на 20 абоната, разбира се, защото няма как, или 25 там колкото. И това ще да е и чао!